Здравейте, потребители на YouTube, аз съм изгеймера и днеска правя на томбулка. Тук до мен е Danger Pro 1.2.3. Той не е в сервера, понеже явно има някакъв бъг и не може да влезне. Той ще е само в разговора. И така, днеска правя томбулка в един много добър сервер. Така, ще има 3 победители. Първият победител печели full set с full match, преименуван на X Magnus X, един стак бариери и един стак лек. Вторият победител печели пак full set, full брадва не е преименуван, 32 бариери и 30 легове. Третият победител печели пак full set, обаче с Unbreaking 3 Sharpness 5 брадвичка, 30 бариери и 25 лега. За да се запишете, пишете запис, вашия ник, моя LongSHD. Абонирайте се за мен, харесвате клипа. Всъщност харесването на клипа не е задължително, както се решите вие. И тумбата е тегля на 40 сабскрайба, в момента имам 22. И така, до скоро, чао!